Не мога да държиш, не мога. Айде. Опала. Ще търкуваме. Давай, търкали, ако трябва ти. Ето. Браво! Я иди хвани бабо питка. Иди бабо хвани питка. Айде, иди хвани питка. Айде. Иди бабо, я виж какво има там. Иди хвани питка. Иди вземи питката. Айде. Ешки му тук, ешки ку. Къде е питката, бабо? Яла, виж. Виж, бабо, виж. Служете отгоре да... Ела, вземи питката да папам. Хайде, бабо, да папам. Айде. Ела, бабо, да е. Ела. Виж. Ела, бабо, вземи питката. Ела, при бабо. Ела, вземи питката. Ела си тук, Паша. Ела, бабко. Айде. Батко приложи. Ела. Айде, ела. Айде. Ела сега, я виж тук какво е. Ешко. Я виж какво е тук. Служи питката там. Ела при мамата. Ела при мамата. Айде, бе. Добре, да подсказва шапка. Ела. Шкира отива там, тати. Я иди ги вземи. Айде, вземи си нещо. Чакай да погледам. Чакайте да се... Дай това на мама. Сега я виж друго, бабо. Я да видим какво още има. Я виж, бабо, какво има тук? Какво има друго? Инженерка става. Какво има друго тук? Може? Да. Дядо, това е пет. Аз реко са фанил книгата. Опа! Точно! Ето, архитект ще стане, значи. Какво фана? Пали от цверка фана? Четка. Какво е това, тати? Дай ги на мен. Дай ми ги на мен. Браво, Нади! Айде си дойде. Вземи друго. Туп.